Още 125 милиона лева ще получат земеделците по така наречената украинска помощ. Допълнителните средства, които одобри днес служебният кабинет, са по бюджета на Държавен фонд Земеделие. Вторият транш ще бъде изплатен до края на месец ноември. Първият транш от 200 милиона лева бяха отпуснати миналата седмица със закъснение, тъй като трябваше да бъде изплатен до края на септември. Средствата са изплатени на земеделски стопани от първичното селскостопанско производство и производители на зърнени и маслодайни култури.